Какъв е подходът на Smart Factoring към различните бизнеси в България? Работим с компании от различни сектори. Търговия, производство, транспорт, логистика. Разбираме специфичните предизвикателства на всеки сектор по-отделно, което ни позволява да предложим персонализирани решения с добавена стойност, така че да отговарят на всеки бизнес по-отделно. Финансираме с разбиране на специфичните нужди на различните бизнеси и адаптираме услугите си към тях. Това е като да ви ушием костюм по поръчка по ваши размери. Не работим по шаблон, а работим така, че да е удобно за вашия бизнес, за да може спокойно вие да растете и да правите иновации в него. Нашия подход към факторинга е като на доверен финансов съветник, който не просто предоставя финансовите средства, но и разбира и предвижда нуждите за вашия бизнес. Създаваме условия, които да работят за вас, независимо дали става дума за бърз достъп до финансови средства, за гъвкав и прозрачен процес, които да отговарят на промените на вашия бизнес. Нещо много важно. Дигитализацията не е за сметка на човешките ресурси. Ако искате да се свържете с нас, не е необходимо да набирате на телефона си 137, а директно ще се свържете с специалист факторинг, който да отговори на абсолютно всички ваши въпроси.